Така, здравейте, приятели! Аз съм Пепи и днес реших да направя това видео като премиера. Смисъла по принцип за вас е след малко турнира ще започне, по-скоро кик-офа и някой, разбира се, ако иска, може да гледа именно в момента това видео или когато го видите, нали, тогава. Та, добре сте дошли в видеото. Това е предикшена за серията оцеляване. Много се радвам именно на самата дата, която се падна, защото по принцип това е на рождения ми ден. Отбелязах го на 26 ноември, нали, той вече мина. Вече би трябвало да сме 27 ноември, когато ще кача клипчето. Абе, просто като цяло, нали, както казах по-рано, реших да кача малко преди самия турнир или някъде покрай кик-офа. Да, мисля, че така честно казано е, може би не по-добре, но ще опитам да пусна премиера и ще видим всъщност какво ще се получи. Нека да започнем с мачовете. Започваме с Women's War Games. Това мисля, че ще бъде наистина страхотен матч. Чуйте просто само имената. Bianca Belair, Alexa Bliss, Asuka, Mia Yim и Becky Lynch. Беки Линч именно се завърна в предишното топ шоу на WWE. Между другото, може би някои от абонаментите на WWE Network съвсем скоро разбраха каква глупост се случи. Някакъв лоу спорт, не знам какво това е, някаква индийска или американска програма, в която в WWE Network като цяло няма как да гледаш вече премиум лайв евент, нали, трябва да изтеглиш това приложение, трябва да се абонираш вече там, нали, окей, разбирам като някакъв спонсор или нещо, така да речеме. Пичове, не го правете, в смисъл, сега ще ви кажа защо. Знам, че е извън темата на турнира, но за всяка, честно казано, всеки един турнир, който иска да го гледа от България в WWE Network или по-скоро в Flow Sport. Flow Sport абонамента е към 16-17 лева на месец. Аз дадох този абонамент и честно казано, с огромно извинение, аз съм прекалено предсакан, което го осъзнах дори на рождения ми ден, защото честно казано си пестих няколко парички. Дадох 17 лева и копелетата, наистина това е копелдашко, това е грозно. Ядосан съм, разбира се. Не мога да го гледам, защото това не е в моя регион. Много добре знаете какво означава това. Просто дадох пари на вятър. Не мога да гледам като цяло наистина в Flow Sport, защото това мен не ме засяга. Аз не съм от тази държава, не съм американец и като цяло да. Не знам дали бачка само в Америка, в Англия и тези, нали, държави. Съжалявам, че ви държах, нали, наистина разочарован съм, защото в момента не знам как ще гледам турнирите. Разбира се, има суматия начин, има сайтове, има Замунда, има какво ли не, братле, но чувствам се тъпо. WWE Network ми беше най-удобното нещо, честно казано, с което на месец си го плащах и гледах, когато ми беше интересно самите турнири, но сега е съвсем различно и между другото не знам скоро да гласуваме ли, то със сигурност ще има нещо, което ще свалят този Flow Sport като от WWE, не знам, ще видим наистина в бъдещето какво ще случи, но извинявам се наистина за това прекъсване, време е да продължим към мачовете и продължаваме. Бейли, Дакота Кай, Ио Скай, Ники Крос и Рия Рипли. Майко мила, такъв Women's War Games матч, повярвайте ми, че сигурно в близките 5 години дали изобщо ще има такъв от War Games за женската дивизия матч. Омага, братле, много се радвам, много съм благодарен за този матч, бих казал. Мисля, че тези какички ще се справят уникално. Но трябва да съм бърз. И моето решение, честно казано, мисля, че тук фейсовете ще спечелят. Просто дали ще открият турнира с този матч? Възможно е, възможно е, но мисля, че ще бъде препоследен. Не знам дали ще бъде последния.
между мъжете им. Не, абсолютно за мен тук фейсовете трябва да спечелят. Well, yeah. И продължаваме напред. Където имаме, честно казвам, за мен един мечтан матч. Но дали ще е чист, наистина ще разберем. А това е феноменалният AJ Styles срещу Финн Балър. Какво наистина да очакваме? Бих казал много, много красиви моменти. Това ще е красив матч. Казвам си го така директно. Това ще е много красив матч, но трудно, трудно ми е. Балър в момента хил. Бих искал, честно казвам, да виждам хил стайл срещу фейс Балър, но това ще е интересно. Това ще е интересно. Такива мачове наистина рядко може да гледам, особено такива големи стари турнири като серията оцеляване. Трудно ми е, наистина ми е трудно. Много, много ги харесвам и двамата. Като на ринга, като на микрофона, разбира се, всичко бележи към Styles. Но мисля, че Финн Балър може би ще спечели с намесата на някого. Но никога не знаеш. Под ръководството на трите хикса всичко става много по-интересно. Но все пак трябва да дам предикт и Финн Балър. Тук ще спечели Финн Балър. Не знам дали ще е клиър, но Финн Балър за мен печели този матч. Нека да продължиме напред, където имаме тройна заплаха за титлата на Съединените Американски щати. Боби Лашли срещу Остин Тиери, срещу Сет от качалката Ролинс. Има ли смисъл да коментирам? Много. Боби Лашли много просто толпичи момчуш, че може да потуши по някой път самия ринг. Добре, да не излизаме извън темата. Лашли просто не си на последно време ме кефи така как избухва и нали, но да се върнем към матча. Остин Тиери в момента като образ, честно казано, доста ми харесва. Този човек, този мъж, вече не е момче, този мъж наистина се справя добре. Мисля, че Остин Тиери е едно от, от бъдещето на Световната федерация. Казвам го наистина ето така от раз, защото Остин Тиери наистина има страхотно бъдеще, поне за мен. Но да се върнем към шампиона, а това е Сет Ролинс. Има ли смисъл наистина? То победителя е ясен, че това ще е Сет Ролинс. Но мисля, че ще видим. Не знам какво да очаквам. Този матч, тройните заплахи винаги са били много интересни. Особено Сет Ролинс, когато участвал в тях. Но в тази, честно казано, имам страх, така да кажем, че Остин Тиери може да си върне титлата. Но ще е малумно, защото онова кешване, братле. Това кешване ще стане паметно. Ще стане паметно сигурно като най-глупавото, братле. Но не, няма смисъл да му дава титул. Той си кешна Money in the Bank. Не. Тук Сет Ролинс спечели матч. Край. Между другото, не знам дали да направя за предик за матча на Ронда. Има ли смисъл? Ронда Раузи печели матча си, братле. Това имаше ли смисъл да го добавим в видеото? Дали ще 30 секунди? Ронда Раузи печели матча. И стигнахме мейн евента, може би. Аз мисля, че това ще си е мейн евента. Групировката на Шеймито, на Пит. Добре, не Пит Дън. Може би всеки път, когато се появи Пит Дън, ще казвам Буч, извинявам се. Буч. Просто това не ме кефи. Дрю Макинтар и Кевката Оуенс срещу The Bloodline. Това тегъв матч ще бъде. Абсолютно ще бъде тегъв матч. Убеден съм, че тия ще се смажат от бой, братле. Ще се смажат от бой. Но като победител
като победители. Смея. Смея ли, не знам. Не се очаква да бъде лек матч. Но за мен може да стане абсолютно всичко в този матч. Като казвам абсолютно всичко, може Дрю Макинтайр и Овенс просто да не се разберат с нещо, да започнат да се сбият именно по този начин, на някой брат Тулсо или някой други да се възползват и да дигат бялото знаме, да се предадат всички, в крайна сметка да Bloodline да спечели. Това е труден предик. Някой бих казал лесен. Напротив, пичове, тук в този матч може да стане абсолютно всичко. Като казвам абсолютно всичко, наистина може да стане абсолютно всичко. В WarGames матчовете какви ли не завръщане сме виждали, именно на Кевин Оуенс в NXT, няма значение. Да не се връщаме назад, да гледаме напред. А именно за този матч може би няма да е чиста победа, но аз съм убеден, че тук кръвната връзка ще спечели. The Bloodline просто ще спечели матча. Ами да, пичове, надявам се наистина, ако това видео ви е харесало, ударете палеца нагоре, абонирайте се за канала, може да напишете някой коментар, ваш предикт или какво според вас ще се случи, или дали ви е харесал турнира. Да, като цяло, бъдете живи и здрави, пазете се и до следващия клип. Peace!